Здравейте хора, аз съм Търтобере. Днес ще разгледаме промените в FIFA Mobile 24. Влязох, отворих пакетите от товато. Кажи го бе, аз отдавна съм играл, забрал съм абсолютно всичко. Тук имаше нови евенти, буквално отворих 2 пакета и просто рекорднах. Има Ван Бастен, уникални карти. Аз имам някакви пари. Къси 30 милиона. Да видим най-добрите карти. Така. 900 там, 150 оверал. Най-добрата карта се отлича, че е Ерling Халанд, която карата има почти 100 пейс, 102 шутинг. Дрибъл не е лош, физика почти 100. Има 3 такива. Hell to Hell kick, окей. Пейса, това е за такова и Power Header. Има Power Header. И тази карта, заслужено или не, струва 160 милиона. Има някой, който я купил и в момента се продава. Има и хора, които я продават. Колко хора са ядели? А пък още по-скъпо от нея, виждате ли кой е? Не Меси, не Роналдо, ами Рут Хулит, която е изключително 420 милиона и се продава. С какво толкова впечатлява тази карта, ако мога да питам? Има нелош татове. Тук може да видите дрибинг не лош, бал контрол 9-9. Както видите, позиция CM. 4 скилбол с 5 звезди стамена. Има хубави плейлисти, така да кажа. На марката е невероятна. Ембапе. И днес ще отворим някакви пакети с джемовете, които имам. И ще разгледаме модовете. Тук отваряме някакви работи. Първо да разгледаме новите евенти, вече знам как ми нареча. Макери, CDM, окей. Тук тези май са в ексчейнджовете. И какво е това, бе? Те са заключени второто и третото. Тук има някакви тренировки, подаръци. Получаваме такива някакви пакети. Май ще се игра за Мюллер. Я тук какво получавам от това пакет? Някакви джелове. Тук също... да, тук се избира между Мюллер и Масчерено. Не знам дали ще го игра това, вече не игра толкова много FIFA. Но да видим последното, което е... пак това. Това пък бих го цъкал. Колко струва една врътка? 50 такива. От колко дава всъщност? Всъщност това не дава. Но тогава откъде мога да ги взема? От мейн? What? Бъркам съм. То много. Къде са ти тия? Това ми дава. Само от реклами? Но има ексчейнджа. Само от ексчейнджове? Не. Добре, имаме и други. Като може да го знаем. Също няма други. 2 по-джелове. Така, нека да се насочим към главното нещо.
всъщност в това видео. А именно пак опенинг, който няма да е много голям в сравнение с предишните. Окей, тук имаме някакви. Взимат 3. Реално ще отворим няколко пъти този пакет, като да надяваме нещо голямо. Голд карта даже би било доста добре, защото примерно един Мбапе Голд струва 8 милиона на пазара, което нали е доста добре. Халанд колко струва? 4 милиона. De Bruyne едва е толкова скъп. Всъщност е колкото това. Кажи го бе, Халанд. Не съм играл в FIFA от отдавна просто и сега. Този пакет струва ли си? Получавам един гарантиран локаут и 100 000 за 5 000, мисля, че и могат да искат много по-добро, но тяхната си работа. Топ евент, този мога да отворя. Но първият пакет, който ме гледам на вниманието е ето този, който сега ще го отворим. Нещо хубаво, надяваме се, локаут е, но той е гарантирано, мисля. Аржентина, защитник, няма да си тира едното. 91. 4 милиона, ако е на пазара онлайн, ще се зарадвам. Аз имам ли някакви да подавам? То силно полето на средния го е пак много да. После ще издам тия. Така. Ако пак не нещо хубаво в това видео, направо ще си отрежа главата и ще сложа кол. Айде бе. Насочваме се към Division Rivals пакетите. Тук също го има този пакет. Division Rivals. Където ще отворим този пакет за надяване за локаут, защото не е гарантирано. Не. Фолдър. Още един път. Локаут. Сериозно. Испания защитник Атлетико. Има двама. И се падна по-тъпи. Заслужава ли си? Айде още един път. Не, нищо. Фолдър. Поне имам фолдър. И сега. Въпросът е пакет за 5000 или не. Или пък такъв. Какво ми дава това? Искате да отворим този пакет, бе? Не е стабилен. 10 джема. Откъде ще взема 10 джема от тук? Нещо лесно. Нещо лесно. Айде, сега няма откъде да взема 10 джема. Нещо от тук трябва да е. Една реклама, окей, съгласен съм. Тези ют реклами повечето са супер гадни и безмислени и няма смисъл си ги купувате и ние си ги теглите.
Аз пък бил плашил някой от сорта някой момиче от 10 години до някой момче до 5 години. Ако идеята я не е страшна. Некакви гърмежи. Чакам просто да свърши рекорд, за да може да се отворя тъпия пакет. Който ако ме даде случайно един Халанд, нали? И щопа на един Гурин. Ще е много добре. И ето отваряме. Не е този пакета. От паса имам нещо. Също не бих предпочел да си купувате паса и да го минете. Защото Алонсо е крахнат, трябва да играе 24/7 за него. Плюс парите, които трябва да взете за паса. Така, къде бе пакета? Къде бе? Ето го. Този пакет наистина ми вдъхва надежда, защото 12 играча от 75 оверал до 97, ако не долу ще е много фолдър, който не би трябвало да ме успокоява. Няма локаут? Това е може би най-тъпият пакет в тъпите пакети, които съм отварял. И наистина ми се падна много фолдър. Право тъпите ей. Вот. Иво Стоичков. И ми изрезна просто така. Явно от новите карти. 150. Не е лоша карта. Не, пак нали са пак половината население. А не, то се прода. Бешикташ, поздрави към Хюсейн. Този... това веднага. Отиваме сега на хубави. Мисля, че за човек, който да играе в FIFA има добър отбор. Отиваме на Митко. И правим това. Добре, е това. Правим хубави изчисления, каквито ми трябват. То Битко струва толкова. И смятам, ще го закупя. Така и така. И с магията нали би трябвало това да е закупено сега. Манал съм предсказател 5000. Минути, извинявам се, ако ме проведе гласа от предните видеа. Слагам го на... Това е България, гледайте работа. Отиваме на ранка и правим така. Ето на. Вече 90 оверал. Слагам му, разбира се, да е по-бърз, защото ако не е бърз, трябва да е бърз. Още едно. Митко Бърбитко. Ти си син. 91 и отново слагаме да е по-бърз. А нашият друг Митко, той е оранжев. Така че Митко не си
Така. Даваме Note folder, който събрахме. Така. Много фолдър, този фолдър ще ми трябва 5 пъти по толкова. Може да видите статистиките, колко се променят, колко стават по-добри. Тези играта ще ги давам, защото не ме бъркат хич. Даже владиш нам. Този Вербатов ще ни трябва. Вече си фрагмента. И нека статистиките успорят сега. Доста добър. Има 50% шанс. Yes. Окей. Макснахме това. Сега ще се надяваме. Yes. Да стане това. Окей. И разбира се, вече имаме по-добър Бербатов. Сега. Не знам дали е точно така. Не мек този има тести. Опит да е по-добър. Така. Ама това реално равнява ли се на толкова XP? Не знам аз колко XP дадох. Колко някой ме види, ви видяхте. Да, пътува си. Така. Ама, дали искам да рискувам? Може би ще ми е малко по-спокойно, ако мога да му дигна ранка още веднъж. Не тук. Но това как да стане? Вече не става с Бербатовци, вече става само с такива мъщарамовци. Това ще го мислим. Ще го оставим в друго видео. Сега ще сложим подобреният, не подобреният Бербатов, 92-ката. И ще играем един матч. Само да видя някой от френдовете ми да е онлайн.
И някои са били много скоро онлайн. Но сега ще играем на Верстак. Един матч и ще спрем епизода до тук. Така, падади също някакъв добър. Поне по-отборно се гледа, че е добър. Пък иначе може да е пръснал 3000 раза играта и да е слаб. На куче. Дърбатов. Може би аз съм слабия на куче. Окей. Билд момент. О, не, защо ме пуска тук? О, добре. Предната фа беше много по-скриптирани голове, имаш само едни същи голове. Тук има някакви малко по-сложни са играчите, което и ми допада и нещо, защото Бъглатов не си че си добър. Това всяко ме изради. Ще поплачем. Окей, Бъглатов тук се получава, че си добър. Кукурела, който трябваше да отиде в Сити, така и не стана. Бери гол, който трябва да отиде в Реал Мадрид и така и стана. Ти не можеш да го спасяваш това, не можеш, забранено ти е. Какъв е то? Винисиус. Ай, вкарай. Не бе, човек, какви са тия пасове? Играчите ми са супер добри и правят пасове като някакъв прехвален от 10 клас, който се е казал, вижте ми паса. Добре, това беше супер. 6-6? Окей. Времето на този епизод е много, така че... Да, ще отворим един пакет към за края. И... Division Rivals. Окей. Искам само да видя. От тук в Фонен колко струва. 10 милиона за почти 0% шанс не си струва. Тук е 200 милиона за почти 0% шанс, така че си струва повече. Добре. Това беше от мен, хора, за днес и ще видим до следващия път. Чао!